Ла. Пепи куката, 13-12. Вече не звъниш, думите спестя. До мене не спиш, леглото опустя. Във фейса не пишеш, снимки не постваш. Искам да ми напишеш, искам да ми ядосаш. Напиши ми бук, от теб нищо не става. Изкарвай ме от тук и спаси ме от ада. Давай, кажи ми колко съм зле. В лицето крещи ми, че не съм добре. Не, няма как, теб вече те няма. Голям съм го пак, да живея не трябва. Изкарах книжки, си помислих за голяма. Ми не, каква съм мишка, какъв съм помяр. Как можах бе Боже, защо не ме спря? Това да е истина не може, момичето ми умря. Помня, карах си колата, тя седеше до мене. Добре вървяха ни нещата, беше готин ден. Разходка в зоопарк, изведнъж ми се прикляка. Дърпах ме под цигарка и всичко се обърка. Виновен съм до болка, вземи 10 юана на града. Направих грешна обиколка. Колата се обърна, но как и аз не зная. Тя силно ме прегърне, каза обича ме след края. След края, Кръви по мен не къпеше по дяволите. Ставай, бягай, чувах тя, пак ми казваше обичам те, не го забравяй, не го забравяй, Това, което ми остана, грубът и студен. Но и там не мога да застана, аз сега съм в Плевенския. За трешетките останал сам. Наказанието си изтърпявам, след време ще изляза оттам.